Имам един правоъгълник, на който искам да измеря площта му. Да разбера какво място от екрана ми заема ето тук. Съветвам ви да спрете за малко това видео и да се опитате сами да определите площта му, както и да помислите за двата начина, по които може да се реши тази задача. И така, първият начин е като умножите дължината на целият правоъгълник по широчината му. По този начин ще получите лицето на големия правоъгълник. Другият начин е да намерите лицето първо на лилавия правоъгълник, след това ще намерите лицето на синия правоъгълник и накрая да се сетите, че като съберете лицето на единия с лицето на другия правоъгълник, всъщност ще получите лицето на големия правоъгълник. Спрете видеото за малко и пробвайте да решите и по двата начина. Хайде да го направим заедно. Първо да видим какви са размерите на големия правоъгълник. Широчината му е 9. Нея ще трябва да умножим по дължината. Да видим обаче колко е дължината. Дължината ще намерим като съберем 8 плюс 12. 8 плюс 12, значи цялото това ще бъде 8 плюс 12. И така умножаваме 9 по 8 плюс 12. Това е единият начин, по който можем да намерим лицето на големия правоъгълник, като умножим широчината по дължината. 8 плюс 12 прави 20. 9 по 20 е равно на 180, което трябва да е лицето на правоъгълника. Другия начин да решим задачата и би трябвало да получим абсолютно същия резултат е като разделим този правоъгълник на два по-малки. Да пробваме и да видим дали ще получим същия резултат. И така, колко е лицето на лилавия правоъгълник? Ще го намерим като умножим дължината по широчината. 9 по 8 е равно на 72. Сега да видим лицето на синия правоъгълник. Отново умножаваме дължината по широчината. Широчината отново ни е 9, колко ни е обаче дължината тук? Имаме дължина 12. И как ще намерим общата площ? Ако искаме да съберем тези две площи на лилавия и на синия правоъгълник, просто ще трябва да съберем тези две неща. Събираме тези две неща тук. И разбира се, като ги съберем, получаваме площа на целия този правоъгълник. Така че тези две неща трябва да бъдат равни, защото изчисляват една и съща площ. Хубавото на това, което направихме, е, че сами си демонстрирахме разпределителното свойство по отношение на тези числа. Но можем да го пробваме и с кои да е други числа. И отново ще получим верен резултат, понеже разпределителното свойство важи за всички числа. Вижте, умножихме 9 по сбора на числата 8 и 12, което е същото като да умножим 9 по 8 и съберем с 9 по 12. Това, което правим в случая, е, че разпределихме 9. 9 по 8 плюс 9 по 12. Време вече да изчислим, за да получим крайното решение на задачата. Умножаваме дължината по широчината. 9 по 8 плюс 12. Това е същото като да умножим 9 по 20, което прави 180. А тук, ако изчислим лицето на лилавия правоъгълник, което ще бъде равно на 9 по 8, ще получим 72. Това е лилавият правоъгълник. Лицето на синия правоъгълник. 9 по 12 прави 108. Ще вземем сбора на двете и той ще ни даде общата площ на големия правоъгълник. Колко е 72 плюс 108? 72 плюс 108 също прави 180. И така наистина потвърдихме, че тези двете са равни. Изчислихме и се уверихме, че са равни. И това е напълно логично, тъй като изразяват едно и също нещо, а именно площта на големия правоъгълник.